Какво казва Алекчо сега? Ело! Ао! Алек! Алекчо! Ей, момче! Я му кажи нещо, пиле. Ечо! Разказа ли му за патенцата? Не съм го заказала още. Той знае ли за цветовете? Знае ли за цветовете, О! Бобо! Ей, Бобо! Да. Май си приказваме, еми. Абе, внимавай. Еми. Не така. Та стига. Смачка ли го? Не. Да бе, изглежда ми малко смачкан. Еко. Я му се усмихни. Мале! Знаеш какво ще направя? Не! Има ли мехурче? Не. Сигурно не се чака да пробвам. Тук има мехурче. А така? По-скоро няма, нали? Да. Скучно ми е. Моля. Скучно ми е. На мен не е скука. Това означава скучно ми е. На мен не е скука. Добре, избери си най-интересната играчка и да играем с нея. В тая купчина. Най-интересно не е само с всичките игри. Добре. Ай, Какво? Лавио. Какво казва? Лавио. Ела. Може по-забрано да го каже. Да, речу. Стига. Еми. Той май е гладен. Искаш да му дадем да хапва? Искам да го обърна по корем. Що? Да го обърнем по коренно. Чакай, лекичко. Оп. Да му наместим ръчичките отпред. Така. И другата ръчичка отпред. Не, чакай. Еми, спри се. Така. Ео. Смъчи си пръста. Какво правиш, Алиш? Искам да го направи скрипче. Да, бе, това правим. Аличо. Да се надигни количката. Еми, я му кажи нещо. Кажи му нещо. Арчо! О, добре. Ей, мамо! Все едно Арчо го казва. Ей! Какво се правиш? Ти се едно говориш като Алекс, те ли? Ама се криеш се едно с неговия глас. Да. Ей, мамо! Какво се правим? Ти защо ходиш
на пърнати неща. Добре. Спираме, отивам да му топля млякото. Добре. Как се Чакай, внимателно покрай него, моля се. Как се взема кръпчето? Къде натисна? Виж всеки пингвини. Чакай покажем пингвините, само дето ги харесва Алекс. Така. И тук твоите играчки. Той харесва овчицата, нали? Да. Ето ме. Ето ме. Чакай да го обърнем вече. Опа.